Здравейте хора, днеска с Илия ще ходим, по-скоро ще караме из Габрово с байкове. На къде сме? Тук се намираме около центъра на Габрово и тук не. Да, малко зад спортната зала. Сега на къде сме, Илия? Аре, не сме до центъра, даже май... не, още не сме в центъра. Мъничко не трябва да сме в центъра. А също хора, вижте, че мога да карам без ръце, нали? Гледате, тук съм с ръка и тук, нали, едната ми ръка няма да е то с мои без ръце, ама аз до някъде съм го научил. Да, го мога и аз да карам без ръце. Няма ръка. Защото, нали, с едната ръка снимам, а с другата държа байка. Наричам го байка вместо колело, защото ако съдете ма или не, според мен на английски повече ми харесва, отколкото на български. Да, всеки му е така, или спокойно, и аз мога да е. Нали? Тук виж каква хубава градина с цветя и тук, нали, пак сме около река Янтра. Тук трябва малко... Аре бе, Лео, отивай. Не, няма смисъл да ме чакаш. Да, вижте, тази голямата сграда е една от най-големите в Габрово. Даже ще не казвам най-голямата в Габрово. Не най-голямата, а най-високата. Най-голямата сграда е спортната зала. Или по-простения начин за хората, които не живеят в Габрово, зала Уруковец. Нали, тук трябва малко да пълна. Да, вече сме в центъра. Да, 40 и няколко секунди трябва да чакаме. Нали? Въобще тази сграда каква е голяма. Дори мой блок е по-нисък от тази сграда. Така, ние двамата с Илия ще тръгваме след 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4... Абе, брат, как му е да минаш на червено? Така, сега се тръгна. Айде, натам сме. Така, тук се намираме в нашия познат център, ама забравих тази част как се наричаше. Аре да си напомняш шето на тази чешма. Добре. Паднате шето. Хващаш ли?
Хващаш ли, бе? Давай. А, така. То къде се кара? На пътя е някой тирда с газа. Аз точно му викам, ами къде? И той ми вика, яма тук, бе, и аз избягах. Какво? Значи той каза, на тротуара се кара колело. Малко се отдалечих от него и му казах, еми къде? И той ми вика, абе яма тук, бе, и аз избягах. Ще дойде наша в газона, да не казвам аз. Аре, бе. Ще отида при него само ако той ще отлокне и спръдне в главата. Че да ще те отлокне, това беше смешно. Само ако той ще отлокне и се спръдне на главата, когато той ще Нали? Нали пак. Още едно каране без ръце. Само за вас. Така, каране си без ръце. Така някакво кърне ми са. Така, ние ще си напълним вода, нали, на парка на Мечето. Това е един от най-познатите паркове в Габрово. Така. Минаваме през още един парк и заведение. Добре. Сега хора ще ви покажа парка на Мечето, само ако е този светофар по-скоро светне в зелено, ще ви го покажа. Тъй. Светна. Точно като дойдох. Яко. Ой. Не е малко. Не е малко. Ти не знаеш колко продължава Габрово. Продължава 15 милиарда километра. Тъй, да се върнем при нашето. Нали, там има две деца, където се пълнят балоните. Нали, поправят тия малкичи. Оп, оставам си байка. Имаме си много да Чакай малко за дома. Ще нещо да ти държа. Да, бе. Нищо. Знаеш какво? Да, бе, знаеш Питай какво? се нещо. Пусни кранчето. Добре, ще пусна кранчето и ще си намеря един от малките балони и ще си налия един. Да. Искате ли един бал? Не. Да, ска. Тая бъртовчетка ми, тя дай. Дари! И сега ще го. Добре, да. Дари! Ох, тази вода е прекрасна. Не. Дари! Момче!
Няма проблем. Пак ще си го напълня. Брат, аз се... Той ще спия малко и пак си го. Изпи си го. Нали, затова има тук чешма. Сега тук хора много ви се извинявам, че тук нали покавам малките деца, ама всякакво, това е обществено място. Майка ти дава ли? Тя вода топла Тази източи. Абе, дали да ма мокрите или не, няма значение. Това ще ме помни. Нали? Абе, хора, много ви се извинявам, че ако видяхте нещо гадно, ако сте видяли нещо гадно, моля ви се, нямайте го предвид. Нали, тук набързо ще затворя шето. Ще си го пъхна францията и продължаваме да ходим. Искаш да кажеш да карам. Също, да караме. На къде сме сега? Да, я знам. Ти къде искаш? Към парка. Кой бе? Колело? Абе, брат, няма и 15 минути, дай някъде другаде из центъра. До стадиона? Къде? При събота или април? Не. Дай на април. Не бе, дай да ходим някъде по-навътре в центъра. Да караме по-навътре. Мале, това... Знаеш, искаш да идем точно на границата до кончето. На Габрово, края на Габрово. Абе, дайте да отидем, да отидем до един бункер. Айде. Следва има. И аз знам един бункер. Така. А искаш да влезем в него? Да, добре. Айде. Това няма. Хора, продължаваме нашето каране. А? Сега отиваме в най-близкия бункер. Да, сега отиваме в един бункер в Габрово, който се намира до някъде в границите с Трявна или... Да, май се намира с границите на Трявна, не ме питайте мене. Мене с граници на държави можете да ме питате, ама с граници на градове изобщо не ме питайте. Да, сега ще отидем до един бункер. Да, и ще влезем в него. И ако не сте виждали бункер, да видите как изглежда вътре. Това е просто едно място под земята. Не, това трябва да бъде изненада. Те трябва да го видят. Нищо, че някои могат да знаят какво е, ама нищо. Айде, кога ще светне? Аз знам какво е бункер. Аз. И аз знам какво е, спокойно. Айде. Те Русия имат подземни градове направо. Да, бе. Толкова големи бункери и са ги съединявали и мислячи. И имат тя... Или да сега сме плямпали да отиваме. Гледай го този цигарин. Гледай ти го двамата, бе, как са. Ех, майка на циганска. Абе, ако сте чули някакви обидни думи, просто го игнорирайте. Ама Илия, ако се измориш, продължаваме, защото това няма да бъде много кратко. Нали, този бункер се намира до някъде с границите на Трявна. Така, продължаваме до банка 10 касме. Пешеходна пътека. Ой, майко, за малко щях да се прибия. Нищо. Бах му големите пътища, бе.
Не, ще се кача. Айде, Илия. Аре бе, пази се малко. Така, продължаваме. И ето тук има още една чешма, ама тя няма да ни трябва. Изобщо не е навлизане. Нищо, че пътя е горе-долу лесен, ама е дълъг. Така, тук ще трябва малко да не спазваме правилата. Извинявам се. Ама сега, на кой му тук? Това е просто за фън. Така, да си продължаваме експедицията. И това е доставено място. Ще минем и през работа. Абе, брат. Да. Бащата на Илия работи някъде и тук. И да, още едно нормално каране без ръце. Ай, сега си скачал, бе. Да, ей това тук май беше. Гледай го как се състезага за дебел. Оп. Това е голямо изоставено място, бе. Ама няма много скоро да влизаме в него, защото май не е изоставено. Не, май е изоставено. Ами не знам. Така. Оле, хора, не ме питайте колко става, защото става много, ама много. Горе-долу 5-6 км. Даже май, ако не се лъжа, 10. Така, продължаваме. Оп. Още едно каране без ръце. Нали, защото с единия телефон си държа телефона, на другия виж, на другата ръка е ето тук. Не карам с ръце.
Така, продължаваме. Така. Продължаваме се тук. И той такси. Ще мазгази едно такси, брат. Така. Знаете ли, хора ще ви покажа, че наистина карам ледърце. Ей така. Нали, с едната ръка няма как да не си. Защото вижте. Наистина не знам как да ви покажа. Не. Ами, ще разделим. Не. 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 Ще правим части, а не епизоди. Абе, откъде да знам? Не знам, не ме питай. Абе, брат, не знам. Така, сега доближаваме един най-хубавия магазин. Не. Най-хубавата постройка, нали, това там, където го виждате къдъна, е Капитан Дядо Никола, най-хубавата постройка за пластмаса в целия Балкански полуостров. И сега ще ви покажа как изглежда сградата. Оп. Как моите кучи. Мълчи псе. Ето и псе зад мене ли е, бе? Псе такова. Ей го, Капитан Дядо Никола. Ей го. Не ме питайте от колко време това е изоставено, защото не знам, това го знам от баща ми, защото той е от 70-те. Нали, той е роден 1973-та. Така, оп. Или да доближаваме са. Малко не нали, по мярта, нали, бах му и аз псето. Тук трябва да слизам. Да, бе, наблизо сме до бункера. Нали, супер, защото е наистина много надалеко. Нали, щом живея до Калфанци, представете колко е далеч този бункер. Тук сега за малко да слезем и да се... Айде, от тук ще минем. По-скоро, нали, тук тръгваме. Тук натам и да. Оп. Не, това не е бункера. Да. Абе, брат, ще... Имай малко търпение. Сега.
Малко не остава, докато стигнем хора. Спокойно, дръжте се. Така, нека малко да ускорим. Оле, леко се изморих, ама това няма да... Спокойно, хора. Това няма да ми попречи да стигнем до бункера. Оле, хора, молете се там да няма никой до бункера. Пак още едно псе. Абе хора, ако не знаете български, се включете субтитрите. Или това да го кажа на английски. Guys, if you don't know Bulgarian, turn on your translator. Нали? Казах го правилно, някой да ме излъжи. Така, тук един моторист. Яко. Така, пак сме без ръце. Оп. Да, тук да минем. Тук не знам как се нарича тази част на Габрово, ама съдете ма или не, аз го наричам изоставената част. Защото тук живеят най-малко хора в Габрово. Нали, има горе-долу няколко зони в Габрово. Зоната с червения мул, нали? Аз тези зони ги правя спокойно, не го мислете за истина. Нали, зоната на червения мул. Това е една от най-посещаваните зони в Габрово. Зоната на известните магазини в Габрово, като Kaufland и Била. Нали, нашата Била е за сега в ремонт и аз не ги знам защо. И нали, най-известната част е центъра. Да. И тая е изоставената част, както преди ви споменах. Не виждате, че тук можете да видите кола на всяка секунда, ама тук няма нито едно училище. Абе, това църква ли е, бе? Оле, хора, наистина сме много близо до бункера. Ама наистина сме много близо до бункера. Ама сме близо до една изоставена къща, която прилича едновременно на хотел, ресторант и църква. Оле, хора, сега сме наистина наблизо до този бункер наш. Добре. Чакай, Илия. Натам. Чакай, ама не, виж.
до пешеходната пътека. Айде преди да свети... Майка му се стара. Свет на червено, когато бяхме. Така. Чакаме. Десет, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, старт! Абе, защо толкова малко време имаме да... Нали да... Ела, Иля! Оле, мале, това ще бъде малко страшно даже. Ама, да ви кажа ли защо е изоставено? Защото виждате каква разлика има светофарите в центъра в сравнение с светофарите тук. Нали, тук сме сега до една огромна изоставена къща. Ох, мале, колената почнаха да ме болят. И, дами и господа, бункера ще го видим след 5, 4, 3, 2, 1. Така, това е известие. Къде? Браво! Хора, ето тази изоставена къща е много зловеща, не ме карайте да. Ей, Губо! Брат, страх ме е малко да вляза. Ти тук ли? Да, бе. Брат, страх ме е нещо да не скочи, ама ви обещахме, че ще влезем. Или влизаме ли? Добре. Еми, ако има някакво. Няма. Нищо. Влизаме ли? Що? Давай пръв да видя дали се опариш. Оф, майка му ще е, какво ма караш да прави? Чакай, че тука. Оле, змия! Къде? Няма, бе. Абе, брат. Шегувам се. Абе, дори да имаш. Добре, тук няма никакви признаци за живота. След тебе съм аз. Опаря ли съм? Не. Еха. Има ли нещо? Да влезем по средата. Абе, брат, някаква мравка ма налази тук. Нищо. Тук е по-зле от бункера, хора. Има мухи, много сакове, гума.